Румен. Ами така съм си, когато огладнея. Ами да помоля професор Вучков да ти сготви нещо. Ама той може и да готви. О, готви то такива манджи, предимно с вкус на политика. Сериозно? Служете си лигавничето, започва Тайнджери, времена и нрави по ТV2. Чакай аз да взема моето отнето. Роклята на младоженката на Валентин Златев, милионера, е купена от Париж за 150 хиляди евро. Позор! Позор! Тия хора, метафорично го казвам, шегувам се, трябва живи да бъдат опечени и живи да бъдат изядени от нас. Усещам привкус на лек шеговит канибализъм. Тия хора, метафорично го казвам, шегувам се, трябва живи да бъдат опечени и живи да бъдат изядени от нас. Дами и господа, извадете готварските тефтери, за да запишете рецептите на професор Вучков! Започваме с подбора на продуктите. Тия политици слепци ли са? Или са просто такива мръсни, нечистоплътни хора? Ами да ги поизкъпем. После ги обалваме в бършанце. И не мърдаш от него, въпреки че си като замразен. Направо и като изваден от хладилники и няма особена полза от него. Дали ще има полза или не, ще разберем чак когато ястието е готово. А сега да направим предястието. Госпожа Мигленка Кунева, да ми е жива и здрава, а бе отдетия симпатии на много хора към нея. Дали защото е такава една малка, крехка и изглежда беззащитна. Какъв ли ще бъде десерта? И този мармаладен, извинете, главен прокурор Борис Велчев. Имайте предвид, че мармалада е хубаво нещо. За мен лично той е много вкусен. Едно от най-хубавите неща, които десерти аз съм употребявал е той. Да се върнем на основното ястие, защото изпуснахме една основна съставка. Да говоря ли за Кобурга? Я дайте малко за него да си поговорим. Той е тук, който важничи и се надул като пишка и непрекъснато птича при него Станишев да клати грала и да го пита какво трябва да направи по-нататък. Всичко това главен готвач Вучков приготви за... Нашата господарка, нейно величество е Мелетем. Нашата господарка велика несменяема, лакома и хищна, лапаща с всичките възможни отвори на тялото си. Тия хора трябва живи да бъдат опечени и живи да бъдат изядени от нас. Много хубаво БСП ни се получи, много хубаво. Червенко стана, да. Направо ми потекоха лигите. Много атака си го сложил. Да, атака и ДПС леко съм за... ДПС-то, да. За пеник. Чакай сега да го сложим на бавен огън. Служи го. Да го сложим, Айде. сага се на бавен огън и се пече 20 години някъде, да. Най-малко.